отпадъците имат съюзен статут, така наречения съюзен статут, анекс 7 по-настояще. Тоест, практически те са освободени от временен внос. Това означава, че получателя е бил във възможност от момента, в който са били освободени от временен внос, да ги получи нещо, което той по-настояще не е сторил. Тези отпадъци имат статут на веществени доказателства по образуваното досъдебно производство и ще бъдат предмет на експертно изследване. Към момента се извършва проверката на тия контейнери и съответно след приключване на действията по разследване ще бъдат назначени експертизи, които да установят какво е химическото съдържание на тези отпадъци и съответно техния вид и происход. Аз като наблюдаващ прокурор ще се разпоредя какво се случи с тях, но това няма как да се случи преди приключване на разследването. Ще се направи последствие преценка. Товара, отпадъците, изследвани са с необходимите уреди и по категоричен начин е установено, че не са радиоактивни и токсични. И първа ще се установява фактическото разминаване, самите бутуци, какво естество са, но това изисква време, тъй като това ще се изясни в съответните експертизи, които ще бъдат назначени. Декларирани са отпадъци от пластмаса и каучук, а на място е установено, че има хартия и текстил. И метал. И метал. Най-важно е това, което казах, пак ще го повторя, и че не става въпрос за радиоактивен или токсичен отпадък. Това е.